Или срекен празник. Обоят ти е от Хамби. Здраво, дечко. Отвори го тук, отвори го. Отвори го. Отвори го, отвори го. Яйце. Леле. Поклон на годината, момче. Иле, айде, разпи си, иле, честито, фала. Айде, голем да порастеш. От Зоко е, от Зоко е. Чекай да опанеме по-бал. Не бе, забегали. И по-фрече ти ставире. Да се замезвам се, разбира. Саки, кажеш нещо за Зоки, тук отивай клипки му го пратил. Види, готово. Поне Локи, ки го гледал право, директно. Питай Локи, пак китка е ла, Зоки. Педърска китка. Знам китка.